Скъпи гости, продължаваме тази малка пауза по програма. Както си е, следват рецитал на стихове на английски и епископни авторски рецитал. Ще ги спомни Албена Макарова, но давам първо думата на Виктор Макаров да го представи. Здравейте! Това, което ще чуете в момента, е едно много интересно явление за мен, защото моята съпруга, бидейки преподавател по английски, университетски, и явно чувствайки, боравейки постоянно с дълбините на английския, пише поезия предимно на английски. Тази вечер обаче тя дори ще ни представи едно 200 изложение на български от това, което напоследък е започнала да пише. Казвам уникално, защото ателие Пластелин е едно от местата, където могат да дойдат англоговорящи и да чуят пък и нещо на английски. Тук минути за реклама, ето това е крал Ричард III. For those who speak English and do not speak Bulgarian, this is one of the few places in Bulgaria where you can come and see a performance in English. So this is actually Ричард III that is played here in English. You can follow the program at the place. А пък, представяйки съпругата си, трябва да кажа, че наскоро имах удоволствието, понеже съм хем богослов, хем пишещ и свирещ човек, имах удоволствието да ме поканят в редакционната колегия на един алманах, който тази година излиза вече за втори път, събиращ автори, пишещи на християнска тематика. Очудващото е, че алманахът до тук вече и първият път беше към 300 страници, и този втори том, който издаваме, се събира към 300 страници. И всеки път започва с историческа част, с автори от близката литературна история на България. Очудващо е колко много са писали, почвайки още от Славейков и нататъка, по тази тематика и колко силно тя се свива и стопява по времето на соца. В момента тя сякаш преживява един ренесанс в българската литература, даже ако забелязахте, един от видеоклиповете на Симеон Венков, който беше пуснат тук, съдържаше точно такова едно тип изповедна молитвена лирика, стихотворение. Моята съпруга е част от това явление, само че тя пък пише на английски, както казах. И ще усетите в нея тези интимни молитвени моменти, които можете да видите, например, в поезията на Емили Дикинсън. Така че без повече да говоря, заповядайте. Здравейте! Албена Макарова съм. Започвам с първото стихотворение. Presence. Присъствие. You came in the hour of lovers to whisper some secrets untold, to show me true love's dazzling colors and tell me some stories of old. You came in my heartbroken hour, confirming that things do go wrong, that life is less sweet and more sour. But you have a victory song. You came in a storm-stricken hour to strike me with lightning of hope and teach me to cling to your power instead of my own tethered rope. You came in an ill-boding hour and shooed off the Lord of the Flies. Spoke peace in the midst of my sorrow and bode of an end to all cries. Благодаря. Да, следващото стихотворение. Кратко и без заглавие. За объркване и осъзнаване. My time is short. I got the point.
But like a reckless child, I need to be reminded every day. Your love is strong. I got the point. But like a distraught sparrow, I am hopping foolishly away. Running from truth, I am dealt two comfortable lies. One is that I belong to me. The other one, that only self-love counts. Следващото е с бруталното заглавие Human Sacrifices и е за всички жертви или наранени от небезусловната любов. И за безусловната, разбира се. Amazing love. Uncanny love and liberty. The world is mine. Or rather, that part of it where you abide. So many options, so many colors. Protecting my new resurrected self from the monster of preemptive failure, of never being able to fill in the required shape of my expected self, who is ready to kill me if I don't fit in with her standards. Just as was killed my unborn sibling and so many others. Благодаря. И сега преминаваме към друга любов. Семейната. Така, тази, която е най-близо на тази земя, според мен, до безусловната, която всички имаме нужда. Messengers, Vestitel. I heard a whisper. I experienced a kiss. And then a hug, one that you never want to miss. I don't know much, but sure I am of this. That those are heralds of eternal bliss. A hug, a whisper, and a kiss. И малко по-подробно нашата семейна история ще разкажа следващото стихотворение. То се казва Sacred History. Заглавието е взето от една книга, която четохме с моя съпруг, когато минавахме през една тежка криза в нашия брак, която много ни помогна. Sacred History, нашата свята история. At times through thick, at others through the thin. At times attacked by forces yet unseen. At times in sickness, other times in health, often in weakness, rarely in wealth. We shared life and kids and friends and dogs, tomatoes, trees, a funny tilted house, remaining strong, subjected to the change, keeping the bond, enduring all pain. And neither devils nor the deep blue sea could separate your lovely soul from me. Благодаря. И може би да завърши с едно на български. Моя мъж много иска да се идвете. Аз ще ползвам жокер, защото съм по-новички и не съм ги съвсем запомнила. Първото се казва, никак не се казва, няма заглавие. Провал, безтегловност. Твоето уверение, че ме приемаш еднакво при възход и падение.
диша във врата ми. В опит да похити разумната логичност на моята поквара и себеправедност. Да им отнеме непоклатимата необходимост от мъки, самоизтезания и непрестанни самоизкупления. И да роди в мен нелогичността и безумието на кръста. Вдъхна лекота и полет. Дали някога ще стана вярваща? Дарья? Това ще завърши днешния рецитал. Благодаря ви много за вниманието. И ние благодарим Албана Макарова.